Пръски от океана е сборник с пътеписи на българския автор доктор Морфи Скарлатов. Това е книга плотна много години студенстване, пътувания, работа и живот в чужбина, посветена на съпругата и дъщерята на доктор Скарлатов. Той споделя, че заглавието на книгата е пръски от океана, именно защото човешкият живот е безбрежен дълбок океан. А ставащите в него събития са само едни пръски от всичко, което е свързано с нашето съществуване тук и сега. В книгата ще откриете интересни случки от живота на доктор Скарлатов и неговите пътувания, в които е посетил цели 124 страни, а всички разкази са опит да запознае читателите с това колко различни преживявания са му се стоварили на главата по различно време и при различни ситуации. Пръски от океана е книга манифест към красотата на живота и благодарността на един наистина забележителен човек към това, че съдбата му е дала възможността да изживее всички тези събития и да има един пълноценен и смислен живот.